uitkijkt. Als een vraag. Добро утро на всички! Стига си викал! Добре дошли на Петът с Зарко. Както от заглавието си хоро сте прочели, днес отиваме и ще правим пясъчен замък. Защо? Защото като малък не съм правил никога. Сега, когато съм на 20 годишна възраст, ще го направим. Преди това, трябва да отидем до едно специално магическо място, което за жалост не ме спонсорират. Но, преди това, трябва да ядем. Ето и на вас. Ам! Чего? Защо съм за шапка? Не. Вие не видяхте ли косата, каква беше? Какво? Добре, ето бурбинка. Даже две. Ам! В момента отиваме да вкараме едни парички в банката. После отиваме до една втора банка да вкараме едни други парички. И после... Между другото съм малко болен. Отиваме на едно магическо място. Да купим едни магически неща, за да може да направим един магически замък. Окей? Идаме ли сделка? Добре. Какво правите, хора? В миналото видео казах, че карам така вече. Ви си мислите, че се шугувам, нали? Не. Така карам, да, колега? Да? Хората ма гледат странно, да? Ама... Попадете, как сте? Миналата седмица ходихме на аквапарк, не знам дали помните. Тук една кола ще на блъсне, да, добре, няма проблеми, чао. Както казах, аз съм болен, не знам дали от аквапарка. Едва ли. Може би е факта, че спа на отворен прозорец. Ето тук на ъгъла, трябва да намерим място, защото господин полицай очевидно не знае как се спира. Ай спирам тук на главното място, въобще не мога да занимавам, аз съм набързо. Хора, отивам да вкарам паричките. Заредихме колата и отиваме на на магическото място, наречено... Джамбо! В момента сме в джамбо. Какво трябва да вземем? Трябва да вземем лопат. Може ли една снимка? Да, много ясно. Тама обяснявам какво ще... Какво трябва да вземем? Ще вземем лопат. Човек, знаеш къде са лопатите? Никаква идея. Да, добре, окей. И ще кажеш здрасти? Да, здрасти. Защо? Как си казваш? Комета. Аз съм Фрая. Тук наведнъж всичките се пълнят, т.е. няма се занимавате по 20 пъти да ги правите всичките. Това е мега яко. Така, трябва да вземем... Това защо е толкова сладко? Има костенурка. Хора, трябва да гледате повече реклами в YouTube, да имам какво да ги харча за джамбо. Хора, моля ва, гледайте повече реклами. Намерихме лопатките, имаме и лейка, ама на нас не трябва лейка. Да. Добре, имаме една кофичка. О, морски кончета има. Хора, в първи клас, моята паралелка се казваше морски кончета. Това мисля, че е знак, взимаме го. Има цяло екосистема. Трябва ли това? Не. В принцип тия работи трябва да се признава нещо не са за мен. Да, искам да са, но след като ги използваме, смятам да ги дадем на някакви деца, ако има там на плажа деца, ще ги дадем. Ако не, ще ги дадем на познати от някакви деца, защото трябва да се признава. Един професионалист, който прави замъци от пясък, не му трябва да инструменти, нали така? Но, да бъдем искрени. Това ще е много опасно тази работа. Затова трябва да си вземем, да не се удавим.
Кои да си взема? Тя? Не. Тя? Това е. Трябва безопасно... Да, безопасно... не мога да я кажа това, но безопасността е на първо място. Току-що оставихме камерата и на спряне на ученици на име Стилян. Стиляне, това ще поставя специално за теб, защото видях, че тъй беше срам и дойде при мен да се снимаме и благодаря ти много за подкрепата, така че... с микрофон, а всъщност не е микрофон, а е просто един телефон. Защото в момента, драги зрители, ако се обърнете назад, може да видите колко така е бърно времето. Буквално ние създаваме тези невероятни канали. Именно тези канали ще бъдат за всички наши върхове да падат в тях, за да може ние да останем горе. Добре, в момента най-важното според мен е... Не. Добре, в момента имаме тези прекрасни... Жив съм. Имаме рапан, имаме ковчка, имаме малка лейка, лопатка, гребло, имаме костенурка и рак, малка лопатка. И още едно розово гребло. Сега, всичкото това ще бъде нашата основа за замък. Само че преди да направим цялата основа, смятам да сложим вода около замъка, за да може да бъде още по-трудно преминаването. Тук създаваме пътя за излизане от нашето царство. След това именно сега започваме нашето строителство на замъка. Нашите основи са готови, по-силни от камък, 100%. Имаме огради на нашия вход към града. Това... О, малко е залепнал. Чакайте! Чакайте! О, още едни огради за тройна защита. Не! Ако забележим правилно, моите изчисления спрямо оградите са били доста добри. Нашият най-голям враг морето, именно той остана тук и не можа да влезе през защитата. Така че изчисленията бяха повече от точни. И мостът ни въобще не беше поклатен от това цунами. Започваме да слагаме малко по малко нашите... Какво да слагаме? Мидички! Мидичка? Тук няма мидички! Не. Добре, ще слагаме повече камъчи. Слагаме и ето тук камък. И мисля, че е крайно време да сложим нашата пълна защита, която е именно водата. Както тя е най-големият ни враг, така и тя ще ни помогне именно най-много. Защото ние ще бъдем най-добрите в защитата, самият замък ще бъде най-добрият. О, така, виждате ли водата? Ха-ха! Вижте сега каналите! Виждате ли? Хе-хе, останаха в каналите! Обаче запазих най-хубавата новина за последно. Донателло е тук. Имаме господин Рапан и Рак. Всички те ще ни бранят от нашите зли врагове. Звездата ще бъде отгоре. Не, звездата няма да бъде отгоре. Звездата ще бъде тук. Да се знаят от далечните дълбини на океаните и Черно море, че нашият замък се брани от синята
звезда. Какво е един замък без ветрил? Дали трябва да имаме ток? Ето го. А? Дами и господа, това е нашият замък. Както видяхте, нашият замък е повече от непробиваем. В момента остава само едно, последният тест, дали ще го издържи, и то е дъжд. Преди да вземем дъжд, трябва да се опаковаме, че да доведем дъжда. Замък! Ами, драги зрители, това беше нашият замък. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се, ще съм ви изключително благодарен. Така че, добре сте дошли, само трябва да се ориентирате покрай трите гори, между двете, така че трябва да се ориентирате, пътя е огромен, като магистрала е, няма как да го пропуснете. И да, това е от мен. Peace!